силната, внезапна и пулсираща болка в хълбука, отиваща надолу към слабините и съпроводена с гадане и повръщане, това е бъбречната криза и едва ли има пациент страдал от нея, който да я забрави или да не изпитва ужас да не я получи наново. Здравейте! Аз съм доктор Василев от Urology BG и днес ще ви разкажа всичко за бъбречната криза. Какви са причините за нея? Страшна ли е? Как се лекува? И как бихте могли да се предпазите от нея? И така, камъните в бъбреците са една от най-честите урологични болести, а бъбречната криза реално е най-честият им симптом. Като начало, искам да кажа, че всички камъни първоначално се образуват в бъбрека, като в началото те са малки песъчинки, които постепенно с времето нарастват и могат да достигнат до големи размери. Бъбречната криза обаче се предизвика от малките камъчета с размери 6, 7 или 8 мм, които могат да попаднат в тънката тръбичка, която свързва бъбрека с пикочен мехур и която наричаме уретер, и съответно да я запушат. Реално, силната болка се дължи не толкова на придвижването на камъчето надолу по канала, както често си го обясняват пациентите, а на прерастягането на бъбрека от образуваната от него урина, която заради запушването от камъчето вече няма къде да отиде. И в действителност болката е много, много силна и често пациентите я сравняват с тази при раждане или при инфаркт. Какво да направим при бъбречна криза? Подозирам, че ще ви прозвучи като клише, но най-доброто, което може да направите в случай на криза, е да потърсите лекарска помощ и то възможно най-бързо. Почти всеки ден срещам пациенти, които по една или друга причина с дни са търпели болката и са опитвали да решат проблема сами, което е излишно, а в повечето случаи направо безуспешно. Да не говорим за риска от осложнения или грешно самопоставена диагноза, тъй като без медицински преглед и един минимален обем от изследвания като ехография, рентгенова снимка или лабораторни изследвания, няма как да бъдем сигурни, че става въпрос именно за бъбречна криза, а не за някакъв друг проблем, който много прилича на нея. От друга страна, в повечето случаи на криза, приема на медикаменти през устата е неефективен, тъй като пациентите често повръщат и хапчетата не могат да се раздробират. Това е причината да включим система, която прави приема на медикаменти бърз и сигурен. Целта ни е да спрем болката и да облекчим състоянието на пациента, като едновременно използваме както болкоуспокояващи, така и медикаменти, които отпускат и разширяват уретера и улесняват елиминирането на камъчето. Най-добрият сценарий е, ако пациента спонтанно елиминира конкремента или както много често шегуваме, да се изпикае диагнозата, което моментално облекчава болката. А при подходяща терапия, това се случва в 60-70% от случаите, като не се налага да използваме други методи, като разбиване с ултразвук или с лазер, например, на които съм се спрял подробно в друго видео, което ще намерите долу в описанието. Какво може да направим, за да се предпазим от бъбречната криза? Най-вероятно, очаквате от мен да споделя някаква тайна рецепта, която да ни излекува от камъните, но ще ви разочаровам, защото такава няма. През годините съм срещал и чувал за редица билкови и народни рецепти, които на едни са помогнали, но на други не са и реално на тях не може да се разчита. Това,
което ще ви препоръчам и което със сигурност работи като добра профилактика против образуването на камъни, са три простички неща. На първо място, прием на повече течности. На второ място, повече движение и повече спорт. И на трето място, редовни прегледи при уролог през година, година и половина. Защо? Защото приема на повече вода и на повече течности разрежда урината, което затруднява отаяването на солите в нея и съответно спира или забавя образуването на камъните. От друга страна, при повече движение, при повече друсане, камъчета много по-лесно напускат бъбрека и той се самоизчиства, когато те са още мънички песъчинки и преминават през канала много по-лесно, без да предизвикват болка и криза. И на последно място, не бива да подценяваме редовните прегледи при специалист, защото само с тях камъните могат да бъдат открити докато са малки и когато лечението им е много по-лесно и много по-ефективно. Като финал на това видео, ще ви припомня, че бъбречната криза наистина боли много и действително тя е спешно състояние и най-сигурният начин бързо и лесно да се отървете от нея, като се доверите на уролога.